Куба гол и това. Е, тогава сте... Можеш ли? Не бавя, че я влезе. Ми не можеш. Разва на къдра, бе. Ай, ще го направи утре. Ай. Ай. Искаш? Да, аз ще дам камера и ще ги изчакам да съберат всички. В Куба? И ще излезе за малко. Ще излезе с малко на гол, какво ни го... И ще бавя така. Това обаче добра идея за Куба. Може да го направим. Това път трябва да го види. А, то ще кажеш, Егере. Да, бе. Нали? Абе, не знам дали ще смеем, ще е добра идеята да се направи това. Ба, дали ще види няма. Да пишете тази сутрин. Да. Те ще се оплашат много. Трябва с двете камери, едната на само другата нататък да снимат. Да. Или някъде са пани така и до вратата. И те да са до вратата. Дай се бере всички на дивана. А утре ще ми измислиш. Трябва... Виж да е вратата е това. Трябва на дивана. А, не знаеш какво? Аз ще стана така въгъла срещу вратата, който е. Дясно прозорец и така ще вая абсолютно цялата стаечка. Така още нещо гледам на камерата. И ти, знаеш какво, ти почукаш на вратата и 10 секунди след това влизаш. За да може аз да знам кога пусна камерата. Кодак там ми си води клуба нещо? Аз ще си. Аз ще ги забавал съм там, ще говоря това. Трябва да ти ще мигаш нещо важно. Това е клуба някакъв клуба рожден ден. Да си има... Да стига подаръка. Сао, Вазелине, влез, влез! Супер. Това ще ми направим от... Ама, стига Калин да дойде, нали? Трябва да дойде. Та иска ли гляха? Аз съм отходя. Значи, Калине, трябва да се оговорим някакси как да направим работата. Защото ти дадеш едната камера на Цецко, а с другата някой друг да снима, или ще бъде само с едната камера? Без едната. Да. Ти ще ги запълваш, аз ще успееш да си играя с камерата. Ого, извиските. Да, бачка тук го прибираме. Да. Ти взели си ещата там от шкафа. Как шкафа? От това е там. Не? Я върза рано. Те ще на качене по мене. Без каската. Видно. Излязохме от хотела. Как се казваш хотела? Турист. Турист Нугер. Его. Това е отгоре, кой е връх? Да, там връх Маде. Ще пусна музика. Малага се. Айде, айде, си е толкова, че не мога какава. Той църква ли? Или джамия? Май църква, но джамията е висока. Къде снимаш тази жените, молите се? Снима се и мене. О, о. И... Вие какво е на минутно мълчание ли? Тук дето гарга ни каца. Защото не е мършен. Ох! Бати клона, как се шибнах? Наклон, наклон? Наклон, наклон. И закон, закон. Отко дали мога да си бера със раница? Съмнявам. Тук. Вълна имате си неща, иначе там ще скоя. Тя на поля е сега. Имам и денес. Къде може да ме е по-къде? Не, на по-едно къде е. Тук има. Е, тук има, точно от среща. На понората? Дайте към хората, към хората. Е, ние не излизаме, че